Значи, докато ти се учил да славяш запитайки, да, аз съм учил да живея, батка, и съм си живял, разбираш, каквото съм преживял, каквото съм преживял, каквото съм изкарал и каквото изкарвам в момента и каквото ще изкарвам в момента след това, назад да бягам, няма как ма стигнете 300 години, разбираш, смисъл балъци такива, зубрачи, нали? Смисъл, естествено, сигурно има по-богати момчета, които гледат от мене, обаче не са по-богати на преживявания. Мога да се сложа тук мадята на масата и с един сатър, и ако някой ми изкочи с повече готини преживявания в живота си, за целия си живот, 3000 години да е живял, от моите, моя така си ги отрежа, разреши, сам ще ги отрежа и ще ги посоля със сол, за да ма боли още повече, разреши.